Здравейте! Днес сме в номерите на Нова. Тук ще ви разкажем на парк Елит в Пловдив какво се случва на мястото на происшествието. Точно днес в 9:18 се случва трагедия, в която 2 души загиват. Ето вижте първият човек как е загинал в тази тежка катастрофа в Нова телевизия. Добре дошли. И тук това е първото место происшествие на шофьорите. Предупреждавам да се внимава много, но второто нещо, което е станало от трагедията, е това, където тротинетка изпада в пясъчника на Лидъл на парка в комплекс Елит. Това се случва към 9:19, когато 2 човека били тук. Те разказват подробно, че са ги видяли как са карали бързо и са паднали. 2 човека са в болница и се борят за живота си. Бъдете внимателни и чао!